Реших да рекордвам това, защото вижте какво ви се падна от система порта на Нефирен. Вижте какво става тук, изиграх играта. Чайте се. А, да. В момента я снимам с камера. Okay. Направо тази така куча, разбирате ли? Тя се схаби всички карти. Си мисля сега, че ще направи нещо, но няма да се получи. Нефире, не искаш ли да го видиш от безкоскъпа? Ще кансидваш ли? Това между другото е първи ранг за този сезон. Мейдж беше аз глубока първоначално, смъчеше ми фрозне. И Фериан взима хора. Направо той сега, който и да прави, аз го убивам, разбирате ли? Гледайте ръката ми. Мисля да снимам от малко по-късно, защото забелявате, че съм си пуснал програмката за снимане. Но от сега ще почвам. Да, ще успееш ли скъпа, да. Играта е взета. Играта е взета. Няма забавиш много, спокойно. Ще се убият шансовете за живот. Обичам да правя контрол дек, всичко правя с него, разведете ли. Контрол меч и контрол лок. Те са много мазни. Оу, браво на картата! Така си идва, аз виждам това. Сега мога и раз. Чувате ли какво каза? Направо е скефи човека. Гледайте сега, направо ще убия с един фарбо. Не човек. Гледайте, направо това са посири. Това са посири, бе. Не са редва горката. Мисля, че ще ме обърне. Благодарите, скъпе! Късам така, ти си искам. Аз, в принцип, Хърстон не съм спирал да играя. Ма просто не си едно епизоди. Аре, Ниде, искам да видя какво мога да направя сега. Добре. Ето се сега върса микрофона при ефект. Мома, чувате малко по-странно, ако ме чувате. Чайте, ето съм се пусал микрофона. Сейчас мога да се говоря, мога да има и чувате. Blizzard. Fireball. А то направо катаклизъм и се задава отгоре, бе. Elemental катаклизъм. Elemental катаклизъм. Много ми се иска да... Направо тази става лошо като на... Файде! От Unstable Portal ми са падна Нефириан. Направо... Той е епизод. Или там както е. Не съм сигурен как ще го кръстам. Ще ма... Това...
opening na Fallout Thunderer and Bauro, защото му мързеше да играе. Нямах и време, не е буквално, защото много отворен график имам. И ще отворим, може би, два пака. Един от новия expansion и един нормал. Бот. А ни бот. За първ път играя на този мап и не знам за какво става въпрос. Това звучи доста готино. Shadow Bear. Ми трябва да бъде. Между това има предимство, а не знам какво правят и моите атаки и неговите, защото явно дава някакви неща ли, чакай сега. Дела то рандом. Туту рандом енимис. Give your other attack minion. Охо, какво ти? Ще пробваме да направим един Twin на Таран Браво в този епизод и след това ще отворим, ако спечем да си оправим нещата, успеем да си оправим нещата, защото съм 85, горе това ще ви покажа дековете си, това което вътре има в дековете. Рюзата е малка, защото в момента ми е много натоварен компютъра. Дестроял меня с перефект. Перефект на карта. Между другото, Бумбот Младш, как виждате това, малко съм на разпел, че много хора от това. Какъв смисъл имаше от това? Не си чисти карта ми. Това готино са го направили без рък. Няма кеф и това. Къде е тръги? Малей, претак. Ще го покарам на фейс, макар че няма смисъл от фейса. Някак тази игра ще губа, защото почва да ми прави контрола, разбирате. Да, правим контрола, факт човек. Мисля да почна да снимам след онази игра, ама играта се разви перфектно. Реших да видите какво се падна. Какво? Как ми се иска изчиста всички карти, човек направо. Важното е, че спиловете оправят всяка игра, това е така. Ако се чуете кое е това тук, това тук си регулирам на нещата на хама слушалките. Тук, това ми е за микрофона, едно готовче тук има и едно за увеличаване намаляване звука, ама аз се ползвам слушалките, аз се ползвам на тези телефона, защото са ми е по-удобно. Ема игра с мишка с 3200 DPI, ама което не е някакво сериозно някакво количество така. Дифаминиан там. Чайте спокойно, ове не ги си минимум текст 9, защото си пили пак към спокойно. Тя ще се оправим. Ние че убира кап. Ние че убира кап, това звучи доста готино.
Pois apareceu acho que atrás, gente. Ele é com muita ideia. Para o Japão. Тулинг не дара с една хубава карта по-нататък не за нас му използваме това и това е вече ста жижи човека, ама трябва да си скара всички карти. Или най-мощните поне. Ого, чакай, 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 чакай. Дай, дай. Чек, сега ще направим. Не, не мога го направим. Оу, пак човек. А, много се прецаках тази, бе. Служи още нещо, де? Не, нали мога го обърнем, защото... Чао! Гойте на карт! Огре нинджа! Хо-хо! Една от любимите ми карти в другия ми дек. Флока. А, не, слагам. Яш зап. Така, яш зап. Така. Що са целищ там, е? Знам, че не беше най-добрия вариант, ама... Огре нинджата си ми е окей. Мечо бер кат. Прето, че не става стоя на контакт и сега да съм си взял рич прав. По-точно мое да се ви тук. Тук съм, е. Та е била 2 метра след това. Ще бъде един чорап, ще не става сега. Така. Толкова мраза. Еее, най-сетне. О, стига е! Сериозно? Не, това съм прецапкал. Това си без друго губа, бе, ама това е друго въпрос. Защото аз... Се ставих на фейса, не трябваше да се оставам на фейса. Трябваше да се оставам на контрол. Аз видях грешката още тогава. Много брутална грешка. Гадна грешка. Аре, същия път. Аре, де, трябва ми една победа, бе. И още 15 голки долу, ама те с квеста са по 30 или 40 бяха. Скоро си имам много пеци, така че мога да си имам и на лига малко по-добре. И пак не съм, това, бе.
Добре, за добре поставен въпрос. Ги в Европа тук меч. То няма меч тук. Остава тия карти доста хубаво ми харесват като цяло. Нека да играя Unkitty Killbot. Би. Извините, и новите карти от новия експеншън са готини. Просто са кефа на това. И вече се старая вече да си правя постовете на български, защото по-точно на кирилица, защото почват да хората се възмущават. Така че пак много четите вас не прави до някъде, защото по-точно ти си прави, защото тук цяло трябва да се направи да се пише на български аз за по-бъдно, защото тя време. Това камера се чудете като той, това от мишка. Това не е от слушалка, той е 2 метра нещо, той виси как. Въже мога го използвам. Ува сирийски бежанци с него. Правя капани на българо-турската граница и жик. Така. Това или това? Варианта по-ми хареса. Забравях между другото днес един клип на Need for Speed, защото нещо се е багнал. И като се е багнал самия клип, видях, че е самия кипчър. Самата, как да се багнал се самия клип, много гадно. Много гадно е кипчър. Точно това не е кефи, защото се е багнал, разберете ли, много стар клип, на Need for Speed, ако не бъркам, урода. Как не съм го загадал толкова време, това се чуде. Това се прави на контрол. Баци. Просто имам още ходове. Да, това е с контроли, бро. Това е с контроли. И той сега се прецака малко. Така. Та, гивал е за това, защото го правя неделята, защото сега съм малко зет. Поред всяка седмица в неделя не съм да има. Защото не мога си кидеш, защото много хора са борят за мене, само за това. И ги воямат. Ние до това просто няма, нямам толкова време, разбирате ме. Чайте сега. Направим така. Така. Кросуваш това. Така. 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 Едно ако ще го пусем, ще го танкне. И ако ще го бъфне, допълнително. И става цепи мракава, се разбирате ме. Днеска, аз вчера бях от едно отворен, защото имах контрол по-английски. И толкова много гадни думи човека направо с ската фамилия. Ама и науча. Повече. Да се предаде, просто вижте и без смисъл. Просто го пъ. Гледайте сега. Това, това и вече. Жижи. 10 дебе, само това аз му направя. Охо! Вижте как кири е тази гадна машинка на шамана, какво му я прави. Мога да кири, ама много игри.
Гохризова. А меня надо спасаться. Леся. Быв. Гляньте. У себя дайс девять сам тывать. Брахмегу. Перфект. Сейчас откроем пака. Пак опенинг. На классик пак. Стискайте пальцы. Куку! О, не! О, не! А, не, хора! Стискахте палци, я кога, това го вервам. Това го вервам. Днеска на късмет гудрям, разбирате ли, скарах една много хубава оценка днеска. Утре явно ще се схъби късмет, аз съм на това мнение. Ако имаш един хубав ден, след това ти се схъбява късмет и утрешния ден ти е лош. Значи, Play 3 сменям Deadcast to Orlis. Е, чакайте. 18.53 имам. Значи сега, вижте, това ще го дъснем, защото аз не играе. Добре, ама, ще го дъснем по-късно. Защото аз освен няколко такива неща не играе, дъстваме това. Така. Това е перфектно. Какво? О, направо съм перфектен. Право тая карта ми се нападне и много съм доволен. Да? Просто съм много доволен. Аз до вечера пак ще получа след това топа. Защото исках хубави оценки, така. Да видите колко се старая с ученето вече. Гледайте. Стараем се за още по-колко петръко сега. Гледайте. Кърни Бутхус е. Хората вика да си оправя английски. Ами си го оправя, е майде. И ми... Мисля, че тази карта често казвам е за дъст. Ама би си оставил. Сега ви покажа моят хубав дек. Моя хубав дек, който си го правя сам. Това ми се падна. Много хубаво. Барон Гедон, Лас Рагнарос, Формус, спеле. Така, няма ви чета. И така, виждате Рагнарос, който си го направих с дъст. Моя джаздет ми се падна. И Низдорму, който също ми се падна. Ще покажа лог дека си. По-точно не дека си, да, ама ще ви покажа картите на дека. Карти, които може да става дека. Това го спечелих днес от 20... Не, от ранка си го спечелих, ама от края на сезона. Това също не се падна Дунгуарда. Днеска го дрем на яка смеда, я хора често ви казвам. Днеска ако спечеля от националната Алтария съм трамвай. Гледайте какви карти. Те са златни към мен, че така. Буара, че чарч, това е много готино. Така... Някои карти от този екстенджер не са ги слагал просто, защото не ми са свиква с тях. Сложим новия екстър. Защото не съм играл с екстъра. Аз имах и друг рек, въпросът е друг, че не съм... Оля рек са пред всяка, така е го не съм. И след тази игра ще трябва да правя на нещо. Защото имам една регистрация и откраднаха АБВ-то преди няколко седмици. Месеца по-точно, 2-3 месеца някъде. Още не бях завършил 7 клас и ми изджипсиха доста неща. Два лига акаунта, 300 мила. Хърстон рек с лоу. Бях 43-то мил там. StarCraft Battle Chest си бях взел, но го откраднаха на него. По-точно с акаунта го откраднаха.
E това не е кеф, разбирате, имам в момента една регистрация, която мога да спаса. Мога поне нея да спаса. Не, още карти не се падаха, поне нея мога да спаса, защото разбирате ли, там вече мога да се наврати гати сметката, разбирате, като цяло мога да се наврати. Без лазик. Ако Оля разбере, че имам така регистрация за този сайт, мога да поръча всичко оттам и направо трябва да си режа голата след това. Правим характери за обезчестяване на семейството. Не, какво ще за оправяне честа на семейството. Между другото, знаете ли, че колкото е по-голяма разреза при характерито, толкова по-голяма, толкова повече чест си връща семейството си, когато се му убиеш с характерито. Това не знам дали го знае. Винаги шаман е много гаден първоначално заради хиропауъра и някои от картите, като то робот, дето го бъгат. Оу. Чек е върху, не чек. Що правим на бързо, чай сега не. Не си давай зор. Най-трябваше да си пусна първо крезият алчимист, след това другите. По една карта повече няма плантвам да слагам, защото точно на Богдан. Това е телевичка. Чайте сега. Е, за това обичам Crazy Touchmas. Това е New Recipe. Браво ме е карта. Мана Рагнарос. Рагнарос ми е керил ужасно много игри до сега. Ма днес кака смета ми обисте, разбирате ли? Вече много легендарки имам. О, това не ми харесва. Параса да действам. Картите мисля, че си ги заравнихме вече. Гарди драма ми. О, е бил хикер. Е бил хикер, аз му викам, е бил хакер. Ура, прегощо. И след това пускаме Рагнарос, не Барон Гедон. Барон Гедон е когато трябва да очистим целия ринг, както се вика. А, стига, бе. А, не. Добре, добре. Порушам отделния демидж, след това ще пуснем Хилфара. Не, не, не. Давай, ще стане. Да изчистим ринга. Това му викам Control Lock, Not Fast Lock, като съм го кръстил аз. Добре, спокойно ще извадим още. Имам още козове в ръцете, спокойно. Ти мен има мисля. Ти мен има, гледай, има се прави на гледа тарата, сега ще скъсвам, разбираш ме. Направ... Циган, че по гол дупи, разбираш ме. Тета... Пляж бенгул ти е направо жиджи. Аз жият чао. То отидоха гексовете вече. Отдалин, тама то голямо нещо, братле. Сега ти пускай да е хил, хваре, сега чуеш де се намираш, нали? Да, победата побеждаваш, братле, разбираш ме, ако ти го побеждаваш. Много гадна позиция само. Мисля, че имам вече... А, Void Terror. Е, тая карта с комбинация с... Е, този пичака тука. Може да направите чудеса.
Eto. Kako to ovako prosto... Да, така 27. 22. Мрък. Мисля, е град до 20 или до къде взема пака и след това ще спираме, защото трябва да играем Лига, CS и не мога да там, защото все пак още ми е сало, като се взема другото PC. Направо... Ма няма да е скоро просто така, защото все пак... Бавно се събират пари. При това прави giveaway, който е просто... Доста много пари за логото на Xplitino. Дето сега с него. И заради него Фента си права Сионет. По-точно заради шанса за да мога да снимам. Защото аз други програми просто не искам да ползвам, те са безвестни. Другите програми просто не могат да правят всичко това, да кажем OBS, а мен и ми тръгва. То OBS е малко... Кай е обясна? Пак хвам. Но мразя Леп Агрон. Това е фейсхантър. Аз социал казвам, че е фейсхантър. Къде да Леп Агрон, просто фейсхантър. Е, да. Къде видите това, вече съм залагам, че е нещо сорта на нов модел на фейсхантър. Това са дура тук. Ще го оправим на него. Това е искам търо, сега ви казвам, мога да се губи също. То се губи също това. Работата е там, че са погаден. Соца лук! Соца лук! Много път съм бъгвал в фейсхан, парите, ама... Дей да реш сега ще успеем. Няма някаква хрема. О, кръдките! О, фейсхан търчи! О, хо, хо, хо! То не са фейсхан търи за звър. Трябва ти си да го правим. Изчистим ринга. Ще използваме ерта ринг и рейсъра. Терас и рейсъра. Абе, английски ми път е много добър, ама био. Много тук има са и... Това е да го се лайсва сега. Отварай ги очите, да, отварай ги. То добре да си отпираш очите, човек. Капин! Така, гледам като Джак Спарал след 5 бутилки ром. А това друга история. Да. И ние, братли. Това не е фейсхантър, това е лайн. Нищо не сте чули, този е едно нещо, започва с сула и завършваш на О. Така... Този... Този... Проблема с хените сега. Дисторият да вина с... Кога сега ще... Мече да направим нещо. Чакай, това е... Ако са шуди тако правят, пипам си шишето постоянно. Не, не, не съм са пани хилфара. Това е фейсхантър, това е много мазно нищо фейсхантър, разбирате ли, трябва да го спра това. Мраза фейсхантърите, разбирате ли? Бе, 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 шмиде, бе, шмиде, шмиде, бе, бе, бе. Не им кой е бас, ще така, защото без друго са буде.
Мой вида не сигурно живут. Как ты смотри, там мой не сигурно. Европоинт там мана кристалл. Но то я дал мана кристалл, что пересек по 100 сигурно. То сейчас все губит, я вам. Ой, взял какой-то сейчас, что карта на яков посмотрит. О, пак човек. Аре, аре, още малко. Чайте, сега да си спомним квеста, ще използваме. Ще направим дек, който е само с... малък левел. Кажем... мейдж. И иска да, да слагам милиони, които са с 2 или по-малко. Които ми кастат 2 или по-малко и да играят толкова не се вече да е слабен. Мисля, че това се считаше към гоеста. То по-стави стои да ги да бия. Това не се на Възможно някой, не имам някакъв известен шанс да бия с такъв факан дек. Просто сега трябва да си взема квеста, разбирате ли? И да видим какъв сега същия късмет. Това път пак на ранкет, защото да, малко повече XP. Ай, как се рита кабела? Я тук кабела. Опа, шит, пака човек. Я тук кабела. Той 2 метра, тя хора от камера, се ли мисли как се играе с 2 метра кабела? Аз се обеса на него, е. Мол си пръскам прането на него. Абе аз кое... Абе сериозно ли бе? Не се чудете, що тук не си еднах, просто... Иска да си направя пик опанинг, разберете ме. И да си цъкам CS лигата, защото... Стана малко, като сега... А, точно, 19 идиот. И просто искам да си правя игрите да си ги цъкам, защото да разберете ли, аз няма време, че да играя. Много е се игра лига и последната неделя няма друг ден, който да играя. Всеки ден контроли, глупости, да просто гати ще те разберете. Да, знам, че ще загубя сега, не че има смисъл да го правя, но... Другия въпрос е. Ще те викат кът идирасти от другия ход. Олигофрени, а това е друга история. Някой дец си чишил токсите. Някой дец си правил нещата, които и когато е трябва, а това е друга история. И анбоксинга ще го... Ама аз по-анбоксинга ще... Гивове ще го направя в неделя, както го каза 185 път в неделята. Днеска ще налявам малко повече време да оправя малка част от списък, защото хората станаха твърде много вече. 124 е дошло до сега. Но по-добре YouTube отколкото стрима, защото малко трудно е това. Стримането и няма мога да правя такива неща като сега. Кажем да си на някакво готвене. Съм свикнал да игра на тишина и да празва няколко път си пуска камерата и звука, защото няколко път, а не няколко път, всеки път просто човек не забива и със само самай се. Това е тролплей. Това е тролплей. Просто
Вот дек случайно е тролплей, разбирате ли ма? Оле, остава е меч... Меч... Не знам си какво... Меч лок. Мъча се да ма убиява. Това е трудно на човек. И сега остава да победа вече си прав характер, честно ви казвам. Няма победа, виждам, защото просто няма смисъл. Сега ви дърни и хил фарни към. Аз се надявам. Тихо е нашия тия съпите съседещите. Кръщата ги боли голата, направо ги стяга шапката, разбери се. I get a big punch. Трябва да изчистим този приятел. Да видим, дали ще може да си спомним квеста сега, защото много не си иска да си спомням квеста. В момента си имам в голямата хубава стая и другата е хубава и голяма, дори по-голяма от тази, но в момента е зима, почти зима. Абе е се, не да има, е студено като зима. Ние да ви се направим Девич... Мич... Аре, аре, бързо, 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 бързо... Той ще си прави квеста. Една хръстова, защото не си си има на хръстова и така. Чай ти я поседи малко кът Йода. А, почти губи губи. Дека ме е такъв. Друга е работата. Не иска да се смитам. Огромен. Мали. Щедла човек. Кой говоря? Яката буря. А, фак човек. Фак. Мога да гледам диса кава това заради... И аз го имам въртле. Не съм фукай се. Просто си видях как изглежда годен рабенос. Не у моите наци. Аре си спори квеста, не? Айде, айде, айде. Следващия рунд сигурно сгуба, по-точно шансът да сгуба е 60 на 40, защото е този мизерник тук, като погуба следващия рунд. О, много гани за мен. Много е. Добре, видя, че си правя квеста. Па да е прост, па толкова да е прост. Дай ми че съм остава толкова лесни неща. Я ще купувам един пак. Тискайте палци пак. И сега ако се пада такъв ем карти направо, ще разбира, че сте тискали палци. Как се отвараше това? А, видя. То просто покресно. Тискай. Стискай. Ние сте. Зле.
Епика. Оооо, за меч! Стискали сте палци или по трета, или по казалци, ама... Ще я махнем това. Терефектни карти, фил входинг, дрейден... Приста и роджа за мяна. Ама много хубави карти не са паднаха от това. Това си действам да си блюднем Лилидън. Ей, такъв красавец, ей. Тя за дъсто момче, къде си? Не стана касва, ей да го отряваме между другото. Това ще зорах някой дека. А върли са? Ти ли си? Тая карта ли са пада, не знам. Да, тази трябва да е много, не знам. Кажете, че не мога да се радвам, но... По принцип, това е дъст, чист дъст е, ма. Ими са дъста, разбирате ли? Събирам си реджен. Явно, това ще е епизода. Ими това ще е епизода. Така мога да завършим на... лика на Гранд Турнамент. Така. Това е ще е епизода. Ако искате да гледате нова клипове, абонирайте се. Както се вика subscribe. И лайк, ако искате, ако ви е харесал клипа. Ако е нещо, което искате да го ушлайфам, е нещо, сурате, пишете под клипа или евентуално пишете на Google Plus. Може на Facebook профила ми Радослав Славев. Това е, ако искате. Довани си хора. Чао аз. Това викам. Шип, так. Е, шип. Чао, чао.